Здравейте, скъпи приятели, и добре дошли в дома ми, макар и виртуално. Вероятно, повечето от вас са разбрали, че утре в София Лайф Клуб от 19 часа ще представя нещо различно от това, което съм правила до сега, а именно новата ми песен с видеото към нея «Нулево време». Тя е в един малко по-различен жанр от това, което съм правила до сега. Специален гост на събитието е човекът глас Красимир Аврамов. Заради противоепидемичните мерки за сигурност, капацитета на София Лайф Клуб ще бъде намален и затова събитието ще бъде отразено на живо онлайн в моя YouTube канал Радостина Йовкова и в моята официална Facebook страница Радостина Йовкова. Затова гарантирам ви, че няма да скучаете и ще ви бъде интересно. Денят е утре, 28 септември, София Лайф Клуб, 19 часа. Ние ще сме там и ще се радвам да се забавляваме заедно. До скоро! Чао!